Господин Киров, какво да очакват феновете на футбола в Кърджали и в региона от пролетния полусезон? Отидете на подготовка с Ерима Спорт. Вас ви е позната Алания, вие сте били там на подготовки с тима на Ботев, Пловдив и така. Да, едни перфектни условия за подготвителен лагер. Радвам се, че се умяхме да направим и този чартер, който улеснява доста нещата, за което благодарим на фирмата организатор. Какво да очакват? Да очакват това да свършим доста работа с момчетата и аз лично се надявам да успеем да задържим, а даже и да подобрим нивото от есенната част на шампионата. Предстои ни така доста работа, контролни срещи, вече втори етап от подготовката, където вече трябва да се поизбистрят чисто игрово нещата. Мога да гарантирам, че ще направим всичко възможно да се слушат положителни неща през пролетната част. Хубавото е, не ви правя четка, обаче то се вижда от хората. Когато работехте и в Ботев Пловдив, какви успехи имаш отбора, поехте Арда по едно време така в разгара на сезона, дигнахте нивото, отбора е в първите четири отбора, което е нещо страхотно за футбола в Кърджали. Как го правите това нещо? Вижте, ние поставяме рамката. Голяма част от нещата ги вършат състезателите. Радвам се, че така доста добре изпълняват това, което им се поставя като задачи. Най-важното е да продължим това добро представяне, за да радваме хората, защото в Кърджали така е един футболен град. Имаме доста привърженици, дай Боже, през пролетната част да може да имат право да посещават и стадиона, за да може да се радват на тяхния отбор. Кое е най-важното нещо по време на подготовка между два полусезона, есенен и пролетен, както е в случая? Какво трябва да постигне един треньор? Какво нещо трябва да направите вие като щаб? Най-важното състезатели да бъдат здрави, защото натоварването са доста по-големи и по-тежки, първо. Второ, така, зависимост от това как се е справил състава в селекционен план, да може да запази своето ниво. Така, важно е, когато има напускащи, да могат да бъдат запълзени със същото качество състезатели. И разбира се, да се усъвършенстват взаимовръзките между самите играчи между отделните линии. Накрая споделете няколко новини от Арда, които вече са ясни за вас и за отбора, но така за публичното пространство, нещо, което ще стане известно или е известно вече. То е известно, привляхме трима състезатели, двама защитника, които заместиха напусналите ни защитници така, преди нова година. Работим върху привличането на офанзивен състезател. Защитниците, имената може ли да кажете за хората? Чуждестранни защитници не са така известни. От кои страни? Не е французин, другия е грък. Знаете, че напуснаха двама основни състезатели, Матеос Леони и Ребен Сулака. Петко Ганев, за жалост, така доста тежка контузия претърпя. Имахме нужда от подсилване на щитната ни линия и го направихме. Да, много ви благодаря, успех ви желая. Всичко добро. Мерси много.